Хора, всички ме молят да си кача лицето в TikTok и в YouTube. И аз вчера направих едно видео, в което си качвам лицето в YouTube, също както и в TikTok. Имаше само, мисля, че това в TikTok 5 и в YouTube 5 гледания. Така че само 5 от вас сте могли да ми видят лицето. Като аз това вчера го качих. И беше качено само за 5-10 минути. Колкото да може само няколко човека да видят лицето ми. Да знаете, който е видял лицето ми е голям късметлия, защото другите, които не са го или всички, ще можете да ми го видите чак когато станем 1000 абонати. Така че общо взето това. И нямам какво друго да ви казвам. Да знаете, че вчера, то вече изтрих това видео, вчера в TikTok и в YouTube имаше качено видео за 5-10 минути, как си показвам лицето. Това от мен. Чао!